DVN. Телевизия за мен. Увеличават се случаите на недоносени бебета. Това показват данни на Русенския агекомплекс. Само от началото на тази година родените преждевременно деца са повече от 70, като за цялата минала година случаите са близо 160. Тенденцията е да се увеличава броя на родените деца с тегло под килограм и половина. Общото впечатление е, че недоносените деца се увеличават. Статистиката го показва. Мерките, които могат да се вземат, за съжаление, не зависят от нас. Те са комплексни. Проблем е целият икономически статус на обществото, недоброто проследяване на бременните в амбулаторни условия, и това се отразява на повишения брой недоносени деца. В Русенската неонатология от началото на годината са спасени бебета с тегло по 600 и 700 грама. Някои деца престояват в болница около 3 месеца. За всички новородени, които са в отделението, се полагат ежеминутни грижи, но за да бъдат спасени са необходими не само персонал, но и добра апаратура. Техниката, с която разполагат в комплекса, на моменти не достига, а част от нея вече е амортизирана. Видеоновините в Русенюс. Благодарение на DVN. Телевизия за мен.